Тъжните и понтийските, или Рим на брега на Черно море. Преведено от френски. Имало едно време, по времето на царуването на Август, един човек, който можел да се смята за облагодетелстван. Publius Ovidius Naso. Наричан Овидий, модерен поет във великия век на латинската поезия, Lusor Amorum. певец на любовта. Неговото закачливо перо беше покорило Рим и лекотата му да пише стихове граничеше с чудо. Опитвах се да пиша в проза, но думите идваха толкова точно в размер, че това, което пишех, бяха стихове, богатство, произход, прославени приятели, къща до Капитолия. Нищо не липсваше на този римски конник, който се радваше на посигурен и удобен живот от всякога. И все пак, една сутрин от 8 година от нашата ера, когато Рим се събуди, зловеща новина обиколи улиците, любимото дете на музите, тогава 50 годишен, току-що беше заминало под императорски ескорт, не за златно единение на някой благ бряг, а за Relegatio. домашен арест, в Томи, ледена паланка в крайната граница на империята, на негостоприемните брегове на Черно море. Мистерията на опалата. Каква беше причината за това? Relegatio. Без съд, по единствена воля на Август, и каква причина имаше този принц да лиши Рим и двора си от толкова велик поет, за да го затвори при гетите? Това е нещо, което не знаем и никога няма да узнаем. Овидий споменава за Carmine Terror. поема и неблагоразумие, мърморейки загадъчно. Ах, защо видях това, което не трябваше да виждам? Защо очите ми станаха виновни? Защо накрая, поради моето неблагоразумие, узнах това, което никога не трябваше да знам? Ако изкуството на любовта, публикувано десетилетие порано, беше Carmen. или официалният предлог, истинската, Error. или грешка остава загадка, запечатана в гроба на поета. Престъплението на Овидий несъмнено беше да е видял нещо срамно в семейството на Октавий. Учените не са решили дали е видял Август с младо момче, или е видял някой конярин в прегръдките на императрица Ливия, за която този Август се беше оженил бременна от друг, или е видял този император Август заед с дъщеря си или внучката си, или накрая е видял този император Август да прави нещо по-лошо. Torva tuentibus ircis. Под свирепите погледи на козлите. Да забравим значи хипотезите, толкова многобройни, колкото и странни, на тези, които искат на всяка цена да отгатнат 2000-летна тайна. Достатъчно е да знаем, че в мъките на изгнанието, в риданията на изолацията, Овидий не намери друг ресурс освен своята поезия и я използва изцяло, за да умилостиви един император, чието злоба си беше навлякал. Боговете понякога се оставят да бъдат смекчени, казваше си той. От това се родиха тъжните Tristia. и понтийските. Epistulae ex Ponto. Хроника на една вечна зима, драмата на Томи. Елегиите на Овидий по време на изгнанието му са дневникът на човек, изгубен далече от своите, далече от цивилизация, на която някога беше най-приятният представител. Дълга жалба, адресирана до съпругата му, до приятелите му, останали в Рим, и до безмилостна власт, от която напразно чака милост. Томи се представя като земя, пълна с горчевина, винаги блъскана от ветрове и градушка от вечна зима, и където самото вино, вкаменено от студа, се втвърдява в лед, който трябва да се реже с брадва. Поетът се чувства там абсолютен чужденец, затворник, който отучава да говори латински сред варварски думи и ужасни викове на гети. Те разговарят помежду си на език, който им е общ, но аз не мога да се обясня иначе освен с жестове и знаци. Минавам тук за варварин, и тези наглигети се смеят на латинските думи. Срещу незгодите. Откъде Овидий черпеше необходимата смелост да понесе толкова жестока незгода? В писането. Ако ме питате какво правя тук, ще ви кажа, че се занимавам с проучвания, привидно малко полезни, но които все пак имат своята полза за мен, и дори да служиха само да ме накарат да забравя нещастията си, това не би било малка полза. Твърде щастлив съм, ако, обработвайки толкова безплодно поле, извличам от него поне някакъв плод. Впрочем, бившият римски денди не е изчезнал напълно. Елегантност, изискани черти, сравнения по-остроумни, отколкото солидни упорстват, понякога до пресилване. Квинтилиан вече го смяташе за по-малко загрижен за собствените си нещастия, отколкото Amatore in genii sui. влюбен в собствения си гений. Според Сенека баща, Овидий знаел какво имаше прекомерно в стиховете му, но се примирявал с това. Казваше, че една фигура понякога става много по-красива от бенка. Това постоянство да придава някаква форма на мислите си, някаква бенка, на френски маниер, човек би казал почти, че е роден сред нас.
отбелязва преводачът Жан Марен Дюкервилър, е крайният знак на неговата личност. Заявеният отказ да позволи отдалечеността от столицата да унищожи артиста, и след като толкова често е описвал това отдалечение като вид смърт, той накрая намира Рим на брега на Черно море, заключавайки: страната, където съдбата ме е поставила, трябва да ми служи вместо Рим. Моята нещастна муза се задоволява с този театър, такава е добрата воля на един могъщ бог.